Почваме обаче сега да правим разносметката заедно с моите гости Ружа Смилова и Христо Пънчугов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Какъв беше този балотаж конкретно за София, за да минем вече в общата мащабната картина в страната, като равносметка за политическите формации? Но първо София. Да, резултатът в София е очакван. Победата на Васил Теразиев беше в картите раздадена от самото начало. Това, което е неочаквано, е колко трудно се случи на втори тур тази победа. И тя се случи трудно, защото на балотажа отиде не Хекимян, Антон Хекимян, а отиде Ваня Григорова, което позволи за нови конфигурации срещу кандидата на ППДБ и Спаси София, а включително такива, в които се включиха и избиратели на ГЕРБ. Резултатите, които виждаме в битките за районни кметове, които са спечелени в огромното си мнозинство и то много убедително от ППДБ, ясно става, че при един балотаж Терзиев-Хекимян не би имало тази колизия и това напрежение до последния момент, каквото наблюдавах. Сериозно напрежение имаше, да. Безспорно. Господин Пънчугов, в един момент, като започна паралелното преброяване, разликата почна да се стопява. И в момента всъщност, Васил Терзиев ще е новия кмет на София, но разликата между него и Ваня Григорова е наистина малка. Възможно ли е според вас да се влезе в един нов сюжет? Оспорване на резултата, повторно преброяване, касае се за малко гласове. Сега ще излъжа дали са 4000 или 5000, но... Не са толкова малко. Към този момент са малко под 5000 гласа. Малко, да. Под 5000. Поне на сайта на ЦИК, нали, остава да видим какви са финалните данни. Разбира се, твърде близо и твърде далечни са тези резултати. Аз разбирам, че последните две седмици основният лайтмотив на всички политически формации беше, че изборите се крадат. Но дори да приемам, че е имало някакви злоупотреби или има някаква количество невалидни бюлетини, 5000 гласа не са лесни за преодоляване и за повторно броене. Особено на тези числа, които ние виждаме. Така че би било грешка, според мен. Особено при липса на каквито и да е доказателства. Знаете, че формациите имат представители в секционните избирателни комисии, има наблюдатели, има застъпници. При липса на сериозни сигнали за такива нарушения, ние такива не видяхме вчера почти цяла вечер, би било странно да се поиска да се оспорят изборите, макар че би служил за пиар ход. Така или иначе, тук имахме два фактора. Имахме една изключително... Да, наистина, нямаше никакво съмнение, че ГЕРБ ще загубят София. Може би размера, с който това се случи, беше леко изненадващ. Но както то, така и оспорвания балотаж се дължи на няколко доста неубедителни кандидатури и зле подредени кампании, срещу които всъщност имаше една кандидатура, тази на Ваня Григорова, която събираше подкрепа, без значение дали харесваме, дали не харесваме посланията и колко болшевишки са те, колко не са, тя всъщност успя да привлече още от самото начало при това, за да отиде на балотаж, доста различен тип подкрепа в София. Тази на протеста, също време в някаква степен и на хората, които по една или по друга причина са недоволни от това, което се случва в България, някакси успя да ги обедини. И това всъщност е един от изводите, който ние трябва да си направим. Нали? Мисля, че политиците трябва да спрат да подценяват тези нагласи в българското общество и трябва да започнат да се държат адекватно, т.е. да адресират тези проблеми и наистина да говорят по начин, който да събира нормалните сили в България. За да затворим темата с София, да погледнем и към другите областни градове и мащабната картина наистина в чисто печелившите и губещите формации, ако можем изобщо да оцеем такива. Колеги, моля ви, покажете електората на ГЕРБ. Имаме една много, много хубава графика. Тя е на тренд. Васил Терзиев, Ваня Григорова и не подкрепям никого. Имаме три колонки. Електоратът на ГЕРБ как гласува? За Васил Терзиев от ГЕРБ са гласували 32,8%. За Ваня Григорова 54,1%. След малко ще покажем тази графика. Какво означава това? Сега, спомняме си изявленията на Борисов, първото и последващото. Витиевато беше първото. Като заявка в началото беше сякаш Ваня Григорова, нека гласуваме за нея. След това обаче категорично друг обрат пое позицията на Борисов. Обаче пък ето, виждаме. И все пак нека да не забравяме, че Борисов залага винаги на най-малко две послания. В случая с Делян Добрев
пое позицията на защитника на автентичния вот на, на ГЕРБ, който по негова препоръка трябваше да отиде на втория тур за Ваня Григорова. И това беше един чисто реваншистски вот. В това, за това имам някакво основание да се съмнявам в тезата, че става дума за някаква нова лява вълна, която е привлякла с посланията си, с идеите си, с визиите си за бъдещето на страната много избиратели. Всъщност резултата на Ваня Григорова в София, толкова успорваният балотаж, се дължи именно на реваншистския вот от страна на ГЕРБ в София, на избирателите на ГЕРБ, които трудно преглътнаха загубата на техния кандидат на първият. И всъщност за тях беше като че ли по-важно кандидата на основния им конкурент ППДБ да загуби, отколкото да не спечели кандидат с различно от тяхната идейна, геополитическа и така нататък визия. Господин Панчугов, по отношение на ГЕРБ, обаче да прибавим тук и Възраждане, тъй като мина графиката и за Възраждане. Каква степен от електората на Възраждане, кой кандидат подкрепа? Очевидно Ваня Григорова е избрания кандидат от тях с над 75%. Аз го казах, да, това със сигурност не е вот за левицата в София. БСП няма никакво отношение към това. Още повече, нали, и отношенията, които са вътре. Всъщност това е кандидат на опозицията в БСП. Но аз казах протестен вот. И всъщност това го виждаме по Възраждане. И някакси е нормално. Даже според мен малко гласуваха ГЕРБ. На фона на поведението на всички кандидати спрямо ГЕРБ през цялата кампания. Нека да не забравяме, че без значение какво казва господин Борисов, аз продължавам да не разбирам защо това се подценява по такъв начин. ГЕРБ са функционираща партия доста отдавна. В този смисъл тя има собствен живот. Те се обиждат, те се ожесточават. Нали, когато някой постоянно се упражнява върху тях, с основание или без, няма никакво значение. Разбира се, че това ще е ефекта. И тук има два фактора, които влияят. Единият е, първо, не всички излязоха да гласуват от ГЕРБ, което показва и някаква вътрешна, все пак съпротива срещу този избор, който е трябвало да направят. И другите са го направили реваншистки. Нормално. Въпросът е тогава, смисъл, все пак беше въпрос на кампания. Трябваше да видим едни убедителни кандидати, които да се опитат да преодолеят тези тенденции и да се обърнат наистина, за да разширят подкрепата и да вкарат нови играчи в това. Въпреки че има хора, които са гласували само на втори тур, те далеч не са в степента, в която това можеше да бъде направено в София, според мен. Искам да разбием един мит, който се като че ли генерира последното денонощие, и това, че избирателната активност в София е била по-ниска от обикновено. Искам да припомня, че 2019 година на втори тур избирателната активност в София беше същата, 34%. А така че не е вярно, че имаме някакъв срив на избирателната активност. Но по-важното е друго. Това, което наблюдавахме... На първия тур обаче е по-ниска. На първия тур е малко по-ниска, действително. Но това, което е интересно да се спомене, е, че много трудно вота на ГЕРБ за Ваня Григорова може да бъде възприеман като протестен вот. По никакъв начин не биха могли ГЕРБ да протестират срещу собственото си управление, подкрепяйки Ваня Григорова. Както го определихте, по-скоро реваншистски категорично. Това, което видяхме в София, не го виждаме никъде в страната в такава степен, макар да се забелязва на някои места. И това е всички срещу ППДБ. Това е много интересен феномен и трябва да видим какъв ще бъде ефекта от това всички срещу ППДБ по отношение на правителството и неговото евентуално оцеляване или пък господин Панчугов иска да добави нещо. Две неща. Да, на първи тур беше протестен, на втори тур има и реваншистки вод. А второ, все пак ние трябва да сравняваме сравними величини. Значи едно е да сравняваме избирателната активност на едни изключително скучни и безинтересни избори, на които нямаше никакъв смислен кандидат. 2019 година в София срещу ГЕРБ, т.е. някой, който дори да има потенциал да спечели срещу ГЕРБ, срещу тези избори, които очевидно се движат в рамките на 5000 гласа. Значи при толкова оспорвани интересни избори, това е ниска избирателна активност. И финално, както видяхме и всички срещу ППДБ, така на балотажите видяхме и всички срещу ГЕРБ. И това е наистина интересен феномен, тъй като виждаме една радикализация, която прави абсолютно невъзможно. Това полезно ли е за политическата ни система? Всъщност вече разказа за това как изглежда това управление трябва да бъде различен, със сигурност. То не може да бъде обяснено вече само с
някакви външни необходимости. Госпожо Милова, едно изречение, за да отидем към колегата Илиана Шишкова. Беше оспорвано и между другото Майя Манолова Фандъкова, но не това е важното. Всъщност това, което виждаме е, че никъде в страната, освен в Русе и в Шумен, нямаме оспорване на управленският формат в момента. Тоест, двете управляващи официално партии получават най-много гласове. Отиваме към Илиана Шишкова и продължаваме след това разговора с вас. Илиана Шишкова в Смолян проследи изборната нощ. На фона на изборите обаче силна буря отнесе покриви и комини в Смолянско. Как премина изборния ден, нощта по преброяването и изобщо каква е равносметката тази сутрин? Илиана, здравей! Добро утро, нека да започнем с това, че 6258 души изпратиха Николай Мелемов от ГЕРБ за четвърти път начало на община Смолян. Опонентът му, Стефан Сабрутев от движение да спасим нашия град Смолян, е получил с 149 гласа по-малко, което прави около 47,5% от имащите право на глас. Всичко това обаче се случва на фона на обща избирателна активност от 40,6%, което е с 9% по-ниско, отколкото първия тур, когато тук се бореха освен за кметското кресло и за общински съвети и за кметове на кметства. 99,3% са действителните бюлетини. Това сочат данните от 100% обработка на протоколите от Общинската избирателна комисия. Хората, с които разговаряхме вчера, председателите на секционните избирателни комисии, казват, че господавателите тук масово са предпочели хартиената бюлетина, защото се чувствали по-сигурни с нея. 46 от общо 89 секции тук в община Смолян можеха да гласуват с машина. Рано още сутринта в изборния ден машината в село Смилян се е развалила и с решение на ОИК там се е минал изцяло на хартиен вод. Иначе в самия град Смолян нещата бяха 50 на 50. Имаше доста хора, които смятаха, че машината няма да опоръчат вода им. Други пък казваха, че не могат да се оправят с техниката и затова предпочитат добре познатата им хартия. Дали ако селата, в които бедствието премина, отнесе покриви, бяха стигнали до избирателните урни, щяха да обърнат резултат? Това в момента абсолютно никой не може да прогнозира. Има страшно много хора, които бяха казали, че все пак ще направят опит да стигнат до избирателните урни и след това да се върнат да разчистват щетите. Малко след като стана ясно резултатите от паралелното преброяване, разговаряхме с Николай Мелемов. Той каза, че общината не за пръв път се случва бедствие и те вече са готови да реагират с строителни материали, с доброволческа помощ и, разбира се, с финансови средства. Дали ще потърсят помощ и от държавата през фонда за бедствие, това е решение на кметски екип, който обаче първо трябва да стъпи в длъжност. Да, спомням си, аз снощи в ефира на Нова. Това бяха първите думи на Николай Миленов. Благодарим ти, Илиана, за това включване и за тази обобщена информация. Продължаваме тук с гостите ми Ружа Смилова и Христо Панчугов. Усмихнахте се и двамата дружно, е сега ще ви издам. На разликата от 149 гласа. Защо? Защото виждаме поредна оспорвана битка, без категоричен, как да кажа, лидер в нея или... Да, и потвърждаване на това, което виждаме и на национално ниво. Две политически сили и присъдружни, които трябва да разрешат спора помежду си относно това какво ще бъде управлението на страната най-малкото до европейските избори. За мен това е интересно. Какво ще стане съвсем непосредствено? Дали Борисов ще преглътне обидата си до за София? До ротацията, да, какво е възможно дали, да дали Борисов ще преглътне обидата си от това, че загуби, и то съвсем предвидимо, но доста сериозно София, предвид слабия кандидат. Или и също така Варна, и също така Благоевград, също Варна, така Пазарджик. Да. Така че има пробиви, които Борисов трудно преглъща загуба. Знаем, той е човек, който обича да печели. И как ще се отрази това на управленския формат? Е интересният въпрос, според мен. Госпожа Смилова влезе в следващата тема, която исках да обсъдим, господин Панчугов, и ви давам първо думата на вас. А то е да видим каква е равносметката мащабно, поглеждайки към картата на България с цветовете. Аз цитирах в началото на нашия разговор резултатите от балотажа по данни на ЦИК. 11 областни града вече имат нови кметове. Да, част от кметовете на ГЕРБ губят на места след години управление, не след един мандат, а след няколко мандата. Има пробиви наистина. Каква е равносметката? Може ли да категорично да кажем, че има спечелила партия и загубила партия? Шараничко е.
Значи сега ни владее чувството от балотажа, т.е. от тази промяна, за която вие говорите. На първи тур не изглеждаше точно така. На първи тур ГЕРБ успя, всъщност единствените кандидати, които успяха да си спечелят отново мандатите, бяха тези на ГЕРБ. И като видите картата, тя е доста синя в момента. Тоест, синя, ама, се, че... ама не е толкова синя, колкото на предишните избори. Това имам предвид, защото тук там има различни цветове. Беше унифицирано синя. Доста... Само един цвят синьо. Тя е доста синя на фона на колко са сега вече. 4 години изчегъркване на ГЕРБ. Нали, нека да си дадем сметка на, за това. На база на, на това сравнение, на тази плоскост смисъл... поставен въпроса, сте прав. Да, нали, и това е притеснително само по себе си. Ние видяхме областни центрове, в които ГЕРБ не трябваше да има два гласа. Ако всичко беше нормално. След всички скандали с Герков, Панаира, в Пловдив, пък оттеглянето на подкрепа, пък други неща, Пловдив трябваше да е загубен град. И в този смисъл има някакви тенденции, за които ние все още не можем да обясним, вероятно. Или можем да ги обясним, но не бихме го направили толкова публично сега. Но това ще изглежда доста... Как да кажа? Ще бъде доста странно, ако Бойко Борисов се обяви загубил и легне и се предаде. Както какъв ще бъде отзвукът от местните избори, понеже сме на финала и предстои национално съвещание, съвет на ГЕРБ. Борисов е доста така ядосан на Кирил Петков и Асен Василев. Цитира даже купуване на гласове в Банкя, че му били казали, защото там всички се познават и така. Изострен е тона, иначе казано. И тук големия въпрос е сглобката ще устоили или не. Резултатът е... 3-1 за ГЕРБ. Така че не знам дали е имало продажба и кой за кого гласува. Едно изречение ви, моля вашите очаквания. Ефектът от това е, ще видим опит, поне да се говори за пренареждане на конфигурацията в управлението. Това, което аз очаквам обаче, е вторият акъл на българина да проговори и у Бойко Борисов и всъщност да не се стигне до сериозно разместване. Още повече, че и партньора на ГЕРБ ДПС в лицето на Делян Пеевски изглежда нямат в момента интерес от пренареждане на политическия пасианс. Едно изречение, господин Панчев. Да, не очаквам промяна в сглобката. Очаквам пребалансиране обаче. Мисля, че ще видим искане на оставки на определени министри. Мисля, че ще има опит за предоговаряне на този баланс, който в момента има в управляващата коалиция. Да видим. Ще поживеем и ще видим много скоро при това. Ще се видим с вас наистина много скоро, за да направим пък равносметката на сглобката и отзвукът от тези избори, защото сега е твърде рано, безспорно. Благодаря ви много за този анализ. Продължаваме напред, уважаеми зрители. Реклама и след това очаквам следващите ми гости тук. Паралелно с това очакваме изявление на президента някъде около 10 без 5, доколкото имам аз информация от моите продуценти.